Здравейте! Аз съм Ани от Забавен английски приказно изкуство. Това е една нова школа в Стара Загора и съм тук да ви разкажа за най-интересния ни продукт – английски с рисуване. Казвам най-интересния, защото за него получаваме най-много запитвания. Това е нещо, което съчиних по случайност за най-малките деца на възраст от 3 до 5 или 6 години, до начална училищна възраст. Как се роди идеята? Като започнах като напуснах езиковата гимназия, започнах да работя самостоятелно, много приятели започнаха да ме питат имам ли нещо за 3 годишни. За 3 годишни, за 4 годишни. По улицата ме спираха и ме питаха. Имаш ли нещо за 3 годишни? Имаш ли нещо за 4 годишни? Започнаха да ми се обаждат по телефона със същите въпроси. И аз се почувствах длъжна да измисля нещо за 3-4 годишни. Съответно, в тази възраст децата не могат да издържат много дълго на едно място. Учебния час не си го представях повече от 30 минути. Независимо колко разнообразяваме дейността, те се изморяват в един момент. Затова не можех да си представя как ще разкарам родителите за половин час, да стоят някъде да изчакат детето, после да си го вземат. И затова реших, че трябва да го комбинирам с рисуване. Защо рисуване? Защото децата много обичат да рисуват и защото когато година, може би по-рано, бях събрала една групичка от деца в предучилищна възраст, които идваха при мен на английски. Когато им давах задача за рисуване, те много често оставаха по собствено желание дълго след урока, за да си довършат рисунката, а понякога идваха и много по-рано, за да рисуват. И тогава ми беше хрумнало, че аз спокойно мога да направя много по-дълго занимание, в което задачата за рисуване да е вплетена в урока по английски. И така, съответно, ще мога да ги занимавам много по-дълго и ще мога да предложа един съвсем нов продукт на родителите. И просто тази идея ми изникна, когато всички ме питаха какво имам за 3-4 годишни и аз се чудих как така да уплътня повече време от 30 минути, за да е по-удобно за родителите и да е достатъчно достъпно и интересно за децата. Така се роди английски с рисуване. Още нещо. Забавен английски приказно изкуство се води, съществува и действа съвместно с работата на моя съпруг Наню Нанев. Той е професионален художник. И аз от много години се опитвах да намеря някаква дейност, която да обединява работата и на двамата. Моята работа като човек, който се занимава с езици, с писане, преводи, английски най-вече, и неговата работа на художник. На мен изкуството винаги ми е било много интересно. Искала съм да се занимавам с изкуство, но никога не съм имала самочувствието, дръзновението да се пробвам да се занимавам само с изкуство, тъй като за мен хората на изкуството са едно ниво над останалите. Това е лично мое мнение, защото не обременявам никого с него. И трябва да си докоснат от Господ и да имаш свръх умения, за да може това да е основната ти дейност. Пък аз не съм имала самочувствието, че имам такива заложби, нито че мога да ги развия до степен, в която това да бъде моя професия.
но винаги изкуството ми е било много интересно. И с моя мъж имаме изключително дълга връзка. Започна още когато бях на 18 години, бях още ученичка. Тогава не съм работила и цялото си време можех да отдам на нашите взаимоотношения. Но постепенно разбрах, че всъщност най-голямата част от живота на един човек заема работата. Най-много се работи. И ако искам с партньора ми да прекарваме достатъчно дълго време заедно, за да имаме здрава и щастлива връзка, то трябва да работим нещо, което е обща цел. И така, много дълго търсех различни варианти как да обединим нашите усилия. Завърших и втора магистратура по арт менеджмент, като дипломната ми работа е разработка за галерия, арт-център с основна дейност галерия, която щяхме да движим заедно. В крайна сметка се получи настоящата школа забавен английски, приказно изкуство. И така уроците по английски с рисуване обединяват всичко, за което съм търсила толкова време. Обединяването на нашите таланти и дейности в едно. Хем английски, хем рисуване. До голяма степен сугестопедията по същия начин обединява изучаването на някакъв предмет, който може да бъде също и изкуство, дадено изкуство, но изучаването на някакъв предмет, свързано с класическо изкуство. Моят мъж, между другото, рисува класически. Но английски с рисуване е урок, който много силно, той не се казва английски с изкуство, а се казва английски с рисуване, защото се отделя в отделните моменти, се отделя фокусирано внимание върху английския и върху рисуването. Ако в сугестопедията двете са вплетени, но търсим резултати от едно нещо, тук търсим резултати от две неща и вплитаме научаването на нови умения и знания по английски с научаването на нови знания и умения по рисуване. Получава се много добре. Наистина децата го приемат много добре, не се изморяват, интересно им е, забавно им е и това е един успешен. Получи се един успешен проект. Как преминава един час? В началото идва гостенка от чужбина. Обикновено тя е магиосница, Мелинда. Може да прави чудеса. Тя поръсва децата с вълшебен прашец. Влиза с една вълшебна пръчица, която може дори да е истинска и да разсипа бенгалски огън от нея. Поръсва децата с вълшебен прашец. Моля родителите, които не искат да бъдат поръсени децата ми с вълшебен прашец, да кажат, защото после той трудно се измива този вълшебен прашец. Но той е много специален и им дава специални умения и знания. Те изведнъж започват да разбират английски, да проговарят, да пеят, да танцуват. Всичко това само с поръсването на един вълшебен прашец. След това ги запознава с всичките си приятели, които също са гости на партито. Например, това куче или пък динозавърчето. След това пеем песни, слушаме приказки, новата история на Мелинда, какво се е случило на нея, на нейните приятели, как е дошла, какви затруднения. А след това всички заедно играем игри. Например, дартс, карти, рисуваме.
И след това, когато се наиграем и се изморим, идва време, нали, Мелин да се изморява и просто отива да, понеже тя е много известна и я чакат и на други места, тя отива да си вземе нейния beauty sleep и отива да доведе пак Ани, а децата могат да седнат и да порисуват с художника Наню Нанев, който пък им помага да нарисуват героите, които те обичат. Например, различни животни от гората, приятелите на Мелинда или техните любими супергерои. Защото когато Мелинда запознава децата с нейните приятели, се оказва, че, нали, като питаме децата, всъщност се оказва, че много от тях са Хълк или Спайдермен, или пък Ана, или Елза, или някоя друга такава интересна фея от техния свят. И съответно те искат да я нарисуват. Наню им помага да го направят. Научава ги как да ползват професионални бои и четки, да подхождат професионално към хартията, че не се рисува така, не се стържа боята, а с малко водичка това е достатъчно. И защо не се стържа? Защото се изхабяват четките. И няма да имаме следващия път какво да работим. И също показваме как ако искат да получат обем върху гладкия лист, как да го постигнат, с какви цветове и комбинации. И така, до края на урока, всъщност до края на урока децата наистина много се забавляват. За един урок не могат да усвоят всички знания и умения, но с времето наистина много от децата започват, се успокояват. Например, ако първите им рисунки са били така, нали, намазано и четките просто после са били за кофата за буклук, нали, просто нищо не стават, боите са с едни големи дупки, кратери. Постепенно децата свикват, че няма нужда от това нещо. Те се успокояват, започват да работят по-внимателно, започват да довършват картините си, виждат в тях картини, а не просто драскане върху листа. Някои от фразичките, които ги впечатляват по-английски, след това си ги преиграват в къщи. И така, в общи линии, това е урока по английски с рисуване. И ако имате някакви други въпроси или мнения, ще се радвам да ги чуя. Оставям възможност за коментар под това видео и също така може да ми пишете на artenglish.eu@gmail.com или да ми се обадите на телефон 0897 26 8802. Ще се радвам да си поговорим. Ако имате някакви въпроси или мнение за това, което ви представих. Това е всичко от мен. Чао!